Технологичният милиардер повтори призивите на американския президент и Русия-Украйна да проведе нови избори, като заяви, че президентът Зеленски е презрян от своите хора и повтори твърдението на президента Тръмп, че той е диктатор. Невил Чембърлейн сигурно е там горе сега, извинявайте, сигурно е долу сега и си мисли, най-накрая се появи някой по-голям страхливец от мен. Защото поне Невил Чембърлейн не се върна, четейки от някаква античешка пропаганда, която Хитлер му беше написал. Дали все още сме съюзници на Америка, сега когато Америка открито използва кремълска пропаганда? Тръмп е очевидно един от най-лошите преговарящи в геополитическата история. За първи път американски президент критикува съюзник за това, че не се предава пред нахлуваща армия жалък страхливец. Твърдението на Тръмп, че Украйна е започнала войната, е като Рузвелт да каже: какво по дяволите правеха тези кораби в Пърл Харбър на първо място? Изкуството на сделката, Великият преговарящ показа картите си след 2 секунди и показа на света, че е изцяло обхванат от кремълските точки за говорене. Вместо поне да се преструва, че е неутрален, за да спечели Нобелова награда за мир, той веднага показа, че е открито враждебен към една от страните, а не към нападателя, а към нападнатия. Изкуството на сделката. Човекът, който преговаря с Русия, е водещ от Fox News, макар че какъв е смисълът от функциониращо Министерство на отбраната, ако ще се предадеш на врага си само 1 месец след встъпването в длъжност? Представете си да сте президент на Съединените щати и най-богатият човек в света да е вашият любимец. И все пак да се излагате всеки път, когато някой отбележи, че се държите като глупак. И можете да разберете, че Тръмп всъщност не смята Зеленски за диктатор, защото неговият нос не е вдигнат към ануса на Зеленски, докато го обхваща така, както прави с истински диктатори. Обединеното кралство не проведе общи избори в продължение на 10 години заради Втората световна война. Това не прави Уинстън Чърчил диктатор. Зеленски не е забранил опозиционните партии, само тези, които открито точно както забранихме фашистката партия, когато Хитлер ни бомбардираше всяка нощ. Зеленски не е забранил независимите медии, а само проруската пропаганда и разширяването на НАТО не е причината да имаме Разширяването на НАТО на границите на Русия спря през 2004 година. И какво от това? Русия беше толкова подразнена, че изчака 10 години, за да нахлуе в Крим и след това още 8 години почивка и после към Украйна. Пълни глупости. Сега, нека видим какво ще каже любимият на Обединеното кралство пушач на цигари, човек от народа. Размятаме флагове на "Да направим Америка велика отново" Найджел Фараш по въпроса. Не, той не е на разположение за коментар, защото е на самолет, летящ към конференция за поддръжници на Тръмп във Вашингтон, за да сподели сцената с Ли Тръс, Стив Банън и Илон Мъск, който държи моторна резачка. Не. Имаме го на линия. Думата е твоя, Найджел. Аз мисля, че ако знаете историята, имахме избори по време на Втората световна война, така че... Да, Найджел, ти си напълно прав. Но ние изчакахме докато Хитлер изчезвай. Ти неискрен, страхлив, подлизурко, който следва линията на Тръмп. Подлизурко. Други коментари. Найджел Фараш. Аз съм съгласен с Доналд Тръмп. Украйна трябва да проведе избори възможно най-скоро. Много добре. И нека ви попитам това, Найджел Фараш. Вие страхлив задник, смучещ членове буклук. Как изобщо Украйна трябва да проведе избори, когато 6 милиона от нейния народ са разселени, руски дронове ги атакуват всеки ден, а 3,5 милиона украинци живеят под незаконна руска окупация? Алло, буклук? Не, той си отиде. Каквото и да мислиш за Найджел Фараш, може дори да си гласувал за него, но повярвай ми, когато ти казвам, че той е апологет на умиротворението, апологет на бруталните диктатори и е един страхлив, подмазващ се опортюнист, петно върху човечеството. Въпреки това, нищо в сравнение с онзи майстор на преговорите Доналд Тръмп, идиот, неграмотен лидер с слабо концептуално разбиране за реалността, където политиката на пропаганда и сплашване винаги се изявява с гордост. Тръмп и неговите лакеи, включително Фараш, предадоха Украйна. Предадоха народ, който храбро се бори да защити земята си срещу насилник и убиец тиранин. А резултатът е появата на нова американско-руска ос.
краят на Западния алианс, защото Тръмп е раздразнен, че беше публично разобличен за лъжите си. Просто може би, този момент е, когато останалите западни съюзници виждат, че Тръмп не е съюзник на никого. Може би Тръмп е допуснал грешка в преценката си. Да мисли, че всички просто ще се подчинят. Може би светът ще види, че Америка в сегашния си вид не трябва да бъде доверявана от никого. И всеки, който се доверява на Тръмп, виж, хора като Найджел Фараш, например, един подмазващ се, страхлив подлец, който вместо да се грижи за избирателите си, в момента мастурбира за монети на сцена във Вашингтон, като публично изпълнява голямо патриотично шоу за долари, един отвратителен човек. Каква седмица? Тръмп винаги е бил непредсказуем, но тази седмица обърна западната геополитика с главата надолу.